През сезон 2011 година КВС Семена България ще представи 17 царевични хибрида, 3 слънчогледови хибрида и 5 рапични хибрида. Основен фокус отново ще бъде царевицата. Основни тенденции, които показаха през последните години, това са групите 300 и 400. Основната селекционна програма, която е насочена за почвено-климатичните условия за нашата страна, за нашия регион, са насочени отново към тези групи. Тези групи показват от основно съотношение между добив и влага, така че фермерите предпочитат основно хибридите от група 300 и 400 и които по статистика показват, че над 70% от пазара вече е заед с тях. В портфолиото на КВС ние предлагаме от групи по ранозрелост 250 до 650. Ранната група 200 е за предпочитане, тъй като започва освобождаването на полето още края на август. Много ниска влага на зърното и ранно прибиране и освобождаване, което предоставя възможност за добри обработки на фермерите. 7 хибрида имаме в група 300, тъй като тя е с най-голям ръст и с най-голямо предпочитание за 2010 година. Там основно сме насочили нашите хибриди и основен приоритет заема Камелиас, КВС 2376 и Фиакра. Група 400, там са двата най-продавани хибрида в България, това са Аманда и Курсус. Също така своето място заемат и КВС 3381 и Станца. В групите 500 и 600 основно хибридите, които използваме за зърно, както за зърно, така и за силаж, това са Кити и Микадо. Хибриди с 130-135 дена вегетационен период, основно предназначени за поливни условия и за изхранване на животните. Основната селекционна програма е насочена за българския пазар в групите 300 и 400. От 2005 година ние трайно се настанихме в този сегмент и показваме стабилност в резултатите, сухоустойчивост на хибридите и една постоянна величина, за която българския фермер вече предпочита и вече е усетил качествата на немската селекция. Аз бих предпоръчал за новата година хибридите от групи по ранозрелост 300 и 400 и това са Камелиас, КВС 2376, Корнелиус, Фиакра, Курсус, Аманда и Станца.